С двама нови футболисти стартира подготовка в футболен клуб Кюстендил. Първата в селекцията е централният бранител Тони Стоичков, който се присъедини към кюстендилци, след като през сезента игра за тимът на Чавдар Етрополе. Идвам в прекрасен отбор и град, който е с традиция в българският футбол, коментира Стоичков при първата си тренировка на стадиона Осоголо. Благодаря за топлото посрещане, оценявам го. Ами, още след като си тръгнах по средата на есения полусезон от Чавдар Етрополе, така от ръководството на Кюстендил се свързаха с мен. Разбира се, тогава още нямаше как да дам категоричен отговор. По време на зимната пауза отново така проведохме разговори и така прецених, че на този етап това е най-добрият ми вариант. Запознат си с това какво представлява футболен клуб Кюстендил, в какъв отбор идваш, познава се с твоите съотборници? С 5-6 души се познаваме така отдавна, с Христо Панчев и с Евгений Грозни сме били съотборници съответно в Чавдар Етрополе и в ЦСКА 48 преди време. Като цяло се познавам чисто и по физиономия с останалите момчета, не мисля, че ще имам проблеми с адаптацията, защото така слушал съм много за добрата атмосфера с облекалнята. През първите ми няколко часа се убедих в това лично. И най-вече Кюстендил име. Разбира се, през години така имаше и преименувания, разделения и така нататък, но истината е, че Кюстендил е футболен град с история, с традиции и се надявам да успея така да помогна на отбора да изпълни целите си през пролетта. Универсалният футболист е на 28 години и има богата визитка зад гърба си. Защитникът, който е юноша на ЦСКА, играл още за Ботев Ихтиман, Банско от ЦСКА 1948, миньор Перник и Марек Дупница. Това, което винаги ми е правило така най-голямо впечатление, е колектива, който се изразява на терена, отборния дух. Така много трудно се играе тук на стадион Осоголо и се надявам само да успеем да затвърдим това и през пролетта. Твоите лични цели и амбиции за представянето на отбора през втори посезон? Ами, не знам така доколко е добре да издавам какво си казахме с облекалнията. Разбира се, че сме си поставили цели. Ще се опитаме да ги затвърдим с представянето на си на терена. Моите лични цели е да се опитам да помогна на отбора да се представи още по-силно. И съответно, така, ако успея, Кюстендил да бъде един трамплин за мен за бъдещето. Се явяваш като един от най-опитните футболисти с богата визитка зад гърба си. Това по някакъв начин задължава ли те да бъдеш пример за по-младите? Разбира се, че ме задължава. Така вече съм на една средна и доста така наречена силна футболна възраст. В най-добрите години съм. Наскоро си бях замислил, че вече от 10 години съм част от така мъжкия български футбол. Преминал съм през абсолютно всички нива. Така, видял съм доста неща и ще се опитам да бъда пример за подражание всеки божи ден с облекалнята за по-младите момчета. Тони Стоичков определи Югозападната трета лига като най-силната сред четирите в страната. Той прогнозира оспорвани и непредвидими двубои през пролетта и се надява футболен клуб Кюстендил да завърши сред първите три отбора в класирането. Лично аз смятам, че първата половина на групата по нищо не отстъпва на 80% от отборите във втора лига във всеки един аспект. Разбира се, има още какво да се желава от гледна точка на организация, инфраструктура, още малко финансиране, за да може да се премине на следващото ниво и наистина да стане още по-добре за всички свързани с българския футбол. От гледна точка на това какво очаквам през пролетта, поредна година на завързани мачове, здрави двубои с изход, който е наясен за всички и най-вече се надявам да няма контузии, всички да са здрави, всеки да си постигне целите, които си е поставил. Къде видиш място на футболен клуб Кюстендил? Място в първата тройка е напълно постижимо. Новото попълнение в селекцията на Мартин Руданов ще направи на официален дебют с синята фанелка на 27 януари, когато е първата контрола на кюстендилци срещу вторият отбор на Славия София.